keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think. Крилите на края, как е тежко за трички. Здравейте, ние сме се насочили към един геопард, Истър Златна Панега. Това е една облагородена екопътека, която криволичи през реката. Водата и чара му е в това, че водата има красив зеленикаво-син оттенък от карбонитът, който се разтваря в нея, когато минава отдолу под скалите. И отиваме да видим тази красота. Самата екопътека се намира много близко до град Луковит, може би 2 км преди него. И между Луковит и град Златна Панега. Стига се от София на около 120 км, час, малко повече от час време. Дава се по автомагистрала Хемус, която на нас е изключително любима, тъй като е изключително красива. Да, и много обичаме да минаваме през нея. Наистина е много красива магистрала. Има много красиви гледки, особено там при моста Витина, да, е много красиво. Самото начало на екопътеката има голям паркинг. С чешма, облагородена наистина. Може да, има беседка, има голяма карта, на която може да се види откъде минава пътеката. Има и табелки информативни, които ти показват на къде да вървиш. Това е началото на екопътеката. Хайде, Крея! Аз съм пред те. Ако паднеш... Треперят ти лапичките. Аз ще те хвана! Хайде! Хайде, Крея, не. Давай, давай, ела, давай! Ела, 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 спокойно, не, спокойно! Не, ела, ела, ела! Не знаеш, че ти си пинчер! Хайде! Хайде, можеш! Можеш! Не мога ви да се фотоапарат спокойно. Не, жалко. Водата е с много красив зеленикав оттенък. Каштовият извор служи се втория по големина в България. Този тук е на 214 метра над морското равнище. Част от разходката минава покрай тази зелена, покрай част от горното езеро. По пътя много водни кончета. Не иска да ми каса на ръката. Взял си ми да си по-хубаво. О, касна ми на ръката! То е нормално. Някои птички е дъбни сакон.
такава. Няма край. Няма изход. А, няма изход. Няма изход. Но пък тогава. Кой е близко ката? Зарази ме! Пътуването ни е към своя край. И така, пътуването ни е към своя край. Аз го казах първо. Пътуването ни е към своя край днес. Разходката беше много яка. Така че елате и го вижте. Къде стана звезда по време на разходката. Първоначално всички така се забавляваха с нея как виждаше в водата. Цялата беше вир вода. После стана известно, тъй като беше кучето, което не може да се катери стълбите. Да, беше много страх да се качва по стълбите на морчетата. Беше доста страх. Трябваше и известна помощ, да. Всъщност местото станало популярно в последно време и имаше доста големи тълпи от хора. Така че ако искате да го видите в пълната му красота, елате малко по-рано. Преди 9 часа сигурно, тъй като след 9 часа вече стана наистина много. Препълнено с хора. Наистина се заслужава да се види, защото е много красива тази зелена вода с всичката тази зеленина и водните кончета. Е наистина много красиво. Право, това си беше пътеката на водните кончета. Да. По време на снимките се струва няколко си заминаха. За жалост. И това от нас. Ако ви е харесало, може да ни лайкнете, ни последвате и да видите